И здравейте, потребители на VBOX M! Навярно не знаете кой съм аз, защото аз съм най-големия хитър. И така, все пак да кажа здравейте, мангали, аз съм Дени Циганина. И така, тук до мен са Espectro-Vasito 1314, нещо такова. И Mikache 2000. И това, което виждате тук е нашият сървър, хостера Mikache 2000. Да, така. Да не забравяме Private сервер. И така, какво искам да кажа? Значи, това не е, сега ще кажа, това той копира EvilCraft, Creedlecraft, сен ми е едно, никой не копирам, братя. Мои мангалчета. И така, Mikache 2000 тук си прави и надгробните камъни. Така, говорим малко за сервера. Така, той е привейтнат. Като цел на кандидатури в... Опа, герой ми си ходи сам. Добре. Като цел на кандидатури, сега ще ви обясним какво става. Значи, първо ще имаме определена група, която трябва да пускате кандидатурите, определената тема. Така. Да, ще има линк. И нека сега, значи, Васито ни предложи една красива идея. Вместо всеки да почва да снима клип и да казва. Това е кандидатура, еди кой си, значи, ние ще бъдем дали няколко постройки. Васи, нека ти да обясниш. Да, значи даваме, примерно има 5 постройки и в Random.org, примерно, нали, пишеме там 5 от постройките и която се падне, това ще ви е темата, на която ще правите. Ще ви пуснем в моя сървър и така, нали, ако се справите с задачата, влизате в сървъра и сте част от него. Да, и да кажа, не забравяйте да снимате клипове на сървъра. Да, това е. Ами, не е задължително, Но е желателно. Така. Да. Сървъра е с хамачи, защото никой от нас в момента няма реално IP и всичките сме имали, но сме го загубили като действеността. Да, и така, значи сървър има плагин, има логин, регистър, както виждате, моята парола няма да я видите, както и на никой от другите. И така, това беше от мене, абонирайте се за двамата пичове, де ще сложа и линка. Чао, чао, пичове!